България помни и други управленски провали, но такова поругаване на държавността, на честта на българската, на достоинството на българската държавност, мисля, че не е имало. На въпроса е с всичко. Просто с всичко. Така да си кажа, аз съм разпознаваемо лице и никога не е било хората толкова да ме спират и да ме питат не дали, а кога ще ги махнете тези. Всички, от всички възможни партии. Днес ще се запознаем на въпроса ви конкретно, ще се запознаем с мотивите, ще участваме в консултациите, но решението ни няма да ви изненада. Икономическа политика, казвате, има ли основания там според вас? Има основания във всички възможни сфери и включително и в моралната. Благодаря.